Опа, здравейте, клипоманеци. Аз съм господин Роман, това май го пропуснах. Що почвам в банята видеото, де знам, за да си оправя косата така малко. Това да не е случайно втори епизод на Манчес Грост. Естествено, че същата тъпня, да е, че ви цяло видео ще ви поканих лът. За първи път виждам, че разглежда така, човек. Ми, пука ми, ари, излизам в банята, да не съм някакъв дедъзн, кой стои в банята. Тук бях в някакво заведение и се оплаках, че огледалото не е където трябва и просто се усложили някакво такова между мивките, което е хипер яко. Ще кажеш ли нещо на хората? Сега какво съм ти направил? Ама тук кажи нещо на хората. Нещо не е на кеф. Значи нищо няма да кажеш на хората, така ли? Нехо. Та му има и котката. И ето ни, след първия учебен ден, абсолютно нормално. О, как се отцукнах! Както и да е. О, пак ли се почна, бе? Не може да има видео, което не се отцукам. Значи, сега ще ви разкажа нещо, което видях в автобус преди два дена. Значи, някакво момченце с червена коса, такова, но той е 9-10 годишно човек. Мисля да не кажа и по-малко. Мисля 8-9, най-много 10 годишно. Такова е с червена коса и седи такъв, разрошва си се, нали, оправя си косата. Беше червена, окей, бладисва се, голяма работа. И по-ново време майка му се обръща към детето и му казва нещо от сорта на... Косата ти щеш да е по-добре, ако беше зелена. При което аз бях като лъд, що за майка, нали... Добре това да бладисва детето си, момче. На 8-9 години при това. Смисъл такъв, окей, нали, няма лошо момче с бладисана коса, само че цаката е такава, че дори майка му казва какъв цвят да е и че иска детето и на 8 години да е с зелена коса. Пичува, дай да знам. Окей ли е това? Вие с бладисана коса ли сте? Не знам, коментирайте, вашите майки одобряват ли това да сте с зелено? Мисъл, не, то няма лошо. Майка ми нищо не би ми направила, ако се бладисам, примерно. Въпросът е, че не искам. Но цаката е, че буквално майка му го посъветва другия път да е зелено. Пича е на 8. Както и до после. Оха! Бре, как паднаха ключовете? Време е да се сбогувам с тази рошевичка косичка, така че нека кажем чао за последно. Та-да, така изглеждам сега. Много, много по-без коса, малко ми е странно с един на мене си, но това е друг въпрос. Записвам тази част на видеото не с друга, за да ви благодаря на вас, именно на вас, така да ви кажа. Не, че не може да направя ето така. Но това е абсолютно друг въпрос. Както и да е, както казах, иска да ви благодаря на вас, защото, как да кажа, за целия сапорт за тези Манчес Грост видеа, смисъл това е втори епизод. Нищо особено, може би първият е бил по-добър, може и да не е бил по-добър, но не за друго, защото имаше сапорт, имаше 600 гледани някакъв видео, в момента може да има и 700. Само че искам да ви кажа, че за тези 600 и 700 гледани е много... познати, непознати и абсолютно всякакви хора ми писаха, че им е харесало видеото и като коментари, нали, че съобщения доста получих и на живо виждах познати и така нататък, които ми казаха наистина, че такъв тип видео им харесва. Така че, благодаря ви абсолютно и да, ако някой за първи път гледа такова, определено да се върне на миналото, защото то беше някакси по-интересно, да. Ще кажеш ли чао на хората вместо ми лежиш на крака или не? Очевидно, аз ще ви кажа чао, смисъл такъв. Да, надявам се видеото ви е харесало. Ако е така, може да ставите палец нагоре и да се абонирате. Това е котката ми. Това съм аз. Чакай, ти се събуди. Почна и да мърка, човек. Това е хипер яко. Като казвах, благодаря, че гледах това видео, ако е така, оставя. Ако видеото ви е харесало, може да ставите палец нагоре и да се абонирате за още такива видеа. Може би следващото ще е по-интересно, просто не съм намирал нещо, кой знае колко интересно, за да снимам. Да, може да пишете отдолу в коментарите дали искате трето видео Манчес Грост, трето, три, като три.
да, мичове, това ще бъде благодаря, че гледахте и както казвам аз, ох, леко на кръка. Не, както казвам аз, живи и здрави и до следващия път.